много пъти сме казвали, и аз искрено вярвам, че предприемчивостта е това, което може да ни направи по-богати, по-щастливи, по-уредено общество и насърчаването на каквато и да е предприемчивост е изключително важно и трябва, разбира се, това са скромни усилия, но не го говорим само и правим. Тук веднага искам да кажа, че предприемчивост не е непременно да си отвориш фирма. Много хора го разбират това, да отидам да регистрираме една фирма и стане да платим. Това може да е научаването на нов език, на ново умение, преместването на нова работа, преместването от един град в друг, преместването от една държава в друг и всякакви други неща, които може да влезат в широкото понятие предприемчивост. Разбира се, социалното предприемачество е нещо, което особено в страна с очевидно слаба институционална мрежа е ключово не толкова да коригира това, а колкото да даде пример как трябва да стават неща. This is an initiative that is done by Unicredito through the Unicredit Foundation. Това е инициатива на Unicredit Group чрез фондация Unicredit. In cooperation with the Bulgaria Center for Non-Profit for Profit Management. Заедно с Българския център за нестопанско право. And this is on top of other several initiatives that over the year brought to Bulgaria more than 800,000 BGN of investment from the Unicredit Foundation. И наистина тази инициатива е последваща доста инициативи, няколко инициативи, които донесоха около 800 000 лева инвестиции в България от страна на Unicredit Фондация. This is exactly only for the Unicredit Foundation without mentioning all the initiatives directly supported by Unicredit Burma. Because also we are investing a significant amount of money also during the period of crisis. И наистина тази инвестиция е единствена от Unicredit Фондация и не споменаваме подкрепата, която се осъществява също от страна на Unicredit Булбанк, която инвестира доста значими суми в проекти на страната. We speak about a donation of 70,000 euro over 3 years. Говорим за една инвестиция от 70 000 евро в рамките на 3 години. I don't want to enter in the detail because the colleagues and the representative of the Bulgarian Center will explain more in detail. И наистина няма да влизам в подробности в проекта, защото това ще направи колегата от Българския център за нестопанско право. But what I want to stress is that for me more than important the contribution, the financial contribution to the NGO that will present the most attractive project. Това, което искам да обърна внимание, не само финансовата контрибуция и всъщност принос към нестопанските организации, които ще спечелят този проект. The most important thing is that the project that is sustainable, because the what we had to try to individuate the project that on top of the money that will be provided at the beginning will be economically sustainable. This is obviously what we have to achieve. И това, което е важно за мен и на което искам да обърна внимание, че е важно проектът да бъде устойчив. Не е важно само началната инициатива и финансиране, което ще тръгне този проект, а устойчивостта му в течение на годините и на времето. The other important area is really to train and to support the NGO to understand how to develop the competencies and the entrepreneurship that is based to create something sustainable economically. И всъщност, наистина за мен е важно е начина по който можем да подкрепим нестопанските организации чрез компетенции и предприемачество да могат да установят наистина един устойчив проект икономически за в течение на годините. This is the contribution of, for instance, Unicredit Burma for the financial matter, but also the training activity provided also by the Bulgarian Center for Not-for-Profit Law is good. This is the most important part of the project. И всъщност не само финансирането, което е от страна на Unicredit Burma, но и дейността по обучение и тренинг, което ще бъде осъществено от колегите от Българския център за нестопанско право, е много важно за постигането на тази устойчивост на проекта.
Всъщност нашата цел основна е да помогнем на неправителствените организации да видят тези нови възможности за финансиране. И другата им цел е да им покажем, че това е възможно, че може да се случи в България. Вече има успешни примери и практики. И какво, всъщност какво представлява самата програма? Първият етап на програмата са обучения. Ние подбираме между 20 и 25 организации, които имат идеи за стартиране на свързан с мисията стопанска дейност. И пак искам да подчертая, свързано с мисията. Тук не говорим неправителствени организации да отварят казина, а говорим, примерно, имали сме до сега в програмата участници. Например, първото издание на програмата е една от наградените организации. Помага на наркозависими и бездомни хора. Има нещо като жилище за временно настаняване, където хората, докато преодолеят своите зависимости, се настаняват. Ние подкрепихме тази организация, за да направи работилница за реставрация на стари мебели, където хората с зависимости работят, използват времето си по полезен начин, а приходите от дейността подкрепят всъщност поддържането на жилище. Такъв тип свързана с мисията стопанска дейност говорим. След първият етап, който са обученията, организациите първо имат възможността да оценят дали наистина техните идеи, освен че са хубави като идеи, имат и бизнес потенциал. Също така да разберат какво означава да подредиш идеята в един бизнес план. И се запознават и с живи социални предприемачи, други организации, които вече правят това, за което ни говорим. На втори етап всички организации имат възможност да разработят своите бизнес планове, своите идеи в бизнес план. И третият етап е всъщност конкурса за най-добър бизнес план, където всички участващи организации, независимо жури, преглеждат техните идеи и трите най-добри идеи получават финансиране или награда в финансово изражение. С тези средства те могат да стартират своите идеи и да започнат своите идеи. За тази година в момента тече срока за кандидатстване. До 28 юни е крайният срок, в който организациите могат да кандидатстват за включване в програмата. Всичко, което е необходимо, е просто да имат идея. Всичко останало е много просто. Наградният фонд на конкурса за най-добър бизнес план за това издание е в размер на 30 000 лева. Ние го увеличихме благодарение и на подкрепата на Unicredit. Beneficiaries are always dependent on the gratitude of on the generosity of the donor. И наистина бенефициентите са зависими от щедростта на своите донори. Through social entrepreneurship, we would like try to change this top-down approach. И наистина чрез социалното предприемачество бихме желали да променим този подход отгоре надолу. Especially teaching and training the beneficiaries to be self-sustainable. Като обучаваме и тренираме съответните бенефициенти да бъдат зависими от самите себе си, разбира се. And give the instrument to be able to fight and to reach their rights. И наистина да им дадем инструменти да се борят за своите права и да стигат до своите права. So this is also, I will come back to what Mr. Fano was saying about the importance of training. Ще се върна към това, което господин Панов каза за важността на обученията. Of course, capital money is important, but without training, capital only remains just a gift. И наистина много е важен на капитал, но без обучение един такъв капитал би останал само един на подарък. And as also Mr. Compassion just said, it's very to be an entrepreneur, it's very hard job.
както господин Хамбалтомян също каза, да си предприемач е трудна работа. And especially for our experience, especially for people coming from the non-profit sector. Особено от нашия опит и хора, които идват от неправителствен сектор, нестопански сектор. Entering in the market rules and the market world. И наистина да се влезе в правилата на един пазар и в дейности на един пазар. Can be very very hard, very difficult. Може да бъде много трудно. So training, education in that sense, in terms of language, in terms of behavior, in terms of way to in terms of mentality, it's very very important. Наистина много важно обучението по отношение на поведението, начина на мислене за тези дейности. And it's exactly for that reason that we are supporting this specific project. И точно поради тази причина ние подкрепяме този специфичен проект. Мисля, че и това е от мен. Yeah.